На 6 юни 2023 година Diablo 4 беше официално пусната на пазара и веднага се превърна в истински успех. Twitch процъфтяваше, едновременната база от играчи достигна връх от почти 7 милиона играчи, имаше дълги опашки, а известни личности се включиха в пътуването. Всички си мислеха, че това е играта, която ще наричат свой дом за известно време. Сега едва 400 души гледат Diablo 4 в Twitch. Играчите са принудени да завършват световните босове и събитията напълно самостоятелно, а популацията на играчите е спаднала с над 99%. Икономиката между вечните и сезонните царства беше унищожена от необуздани бъгове. Съдържанието на първия сезон беше абсолютна катастрофа, а втория сезон изглежда ще бъде абсолютно същият. Как се случи това? Къде се обърка този някога обичан франчайз? И какво ще е необходимо, за да се поправи? Днес ще разгледам хронологията на Diablo 4, от периода преди пускането на пазара до това, което играта представлява сега. Вземете чаша кафе и се настанете удобно, защото това е пълната хронология на това, как Diablo 4 се превърна в най-голямото разочарование в историята на игрите. От края на 90-те години на миналия век, Blizzard Entertainment е основна компания в света на игрите, създала някои от най-популярните и обичани франчайзи за игри на всички времена. Трилогията Warcraft, Starcraft, Diablo, Hearthstone, Overwatch и най-популярната от тях World of Warcraft. По-специално франчайза Diablo беше истински хит. Той олицетворяваше истинското сърце и душа на това, което компанията представляваше по онова време. Невероятно RPG гейминг изживяване, представляващо смесица от фентази и мрачен готически хорър, което много хора по света просто не можеха да оставят на страна. Diablo 2 излезе на пазара през 2000-та година и оказа огромно влияние върху света на игрите и направи революция в жанра ARPG. Социалният аспект сам по себе си насърчи чувството за общност сред играчите, проправяйки пътя на бъдещите онлайн мултиплеер игри, ако не искахте да играете онлайн, не се налагаше да го правите. Играта остави трайна следа в света на игрите, като въведе мултиплеер функции, иновативни геймплей механики, пакети с разширения и DLC-та, които повлияха на безбройните заглавия, които я последваха. Тази емблематична игра остава актуална дори 2 десетилетия след първоначалното си пускане, оставяйки хората пристрастени и до днес. По времето, когато Diablo 3 започва да се произвежда, вече има изцяло нов екип от разработчици и в очите на много хора този период е началото на края на Blizzard Entertainment. След като играта най-накрая стартира на 15 май 2012 година и в интернет се появи прословутата грешка 37, която остави безброй играчи в несигурност в деня на стартиране. Аукционна къща, която повече вреди, отколкото помага, ви дава възможност като играч да похарчите стотици долари от трудно спечелените си пари в реалния живот за предмети в играта. А това беше от голяма полза за Blizzard, защото те вземаха по $1 от всеки успешен търг. А с безумните нива на прогресивна трудност на играта, това означаваше, че ако искаш да напредваш ефективно в играта, беше годината на една ръка разстояние от портофела, в продължение на почти 2 години, докато най-накрая беше премахнат. Бяха необходими много години на иновации, за да се стигне до днешното състояние на Diablo 3, DLC-та, въвеждане на сезони, по-големи разломи и непрекъснати актуализации в продължение на почти 10 години, една игра с катастрофален старт и някои фундаментални проблеми с основния дизайн се превърна в една от най-дълготрайните и обичани игри на Blizzard, която в момента се играе и гледа толкова колкото и Diablo 2. Сега, с 3 игри от франчайза зад гърба си, Blizzard искаше да обяви Diablo 4 на BlizzCon, но с ужасяващия анонс на Diablo Immortal на BlizzCon Android and iOS, we don't have any plans at the moment to do PC. Do you guys not have phones? Yeah, you guys all. Опитите да се създаде вълнение за поредната игра на Blizzard са нещо, което изглежда много мрачно в днешния свят. Някогашният крал на кралете в разработката на игри е много далеч от това, което някога беше. Те се надяват, че техният тежък франчайз като Diablo може отново да вдъхне живот в студената горчива черупка, която Blizzard представлява днес. Всичко започна с грандиозен анонс на BlizzCon, който създаде хаос и вълнение сред феновете, като един от най-великите синематични филми досега. Анонсиращият трейлър на Diablo 4 остави феновете развълнувани и щастливи да видят как Blizzard се опитва да се върне към своите истински мрачни и готически корени от Diablo 2
След като анонсиращия трейлър беше пуснат, Blizzard официално беше в час с феновете. И тогава настъпи бедствие. More than 1,500 Activision Blizzard employees are calling for the resignation of the company's CEO, Bobby Kotick. That Kotick had known about things, and he also had threatened to have an assistant. Компанията започва да се разпада в средата на развитието през 2021 година, когато срещу Activision Blizzard е подаден голям иск за почти двугодишно разследване на компанията от щата Калифорния между обвиненията в сексуални престъпления, несправедливото и неетично отношение към жените на работното място и разкриването на още мрачни тайни. Стотици служители на Blizzard излизат на протест срещу тази братска култура, а още повече напускат или се оттеглят от компанията, оставяйки всичко в безпорядък, и Diablo 4 не беше изключение от това. Продължаващият съдебен процес за сексуален тормоз се отрази сериозно на Blizzard и компанията бързо се лиши от висококачествени разработчици и таланти. В отчета за приходите на Blizzard за инвеститорите ясно се посочва, че е станало ясно, че за някои от планираните за следващата година съдържание на Blizzard ще е от полза повече време за разработка, за да достигнат пълния си потенциал. Те също така заявиха, че се нуждаят от допълнително време, за да завършат производството и да продължат да увеличават творческите си ресурси, за да поддържат заглавията след пускането им на пазара. Въпреки че не е изрично посочено, формулировката в доклада предполага, че нито Overwatch 2, нито Diablo 4 ще бъдат пуснати преди края на годината. Така че, без да има друга възможност, Diablo 4 беше официално отложен. За известно време през това време Blizzard правеше това, което умее най-добре – да се храни и да се възползва от носталгията на феновете по предишни игри, носталгията по великите времена, които тази компания някога е имала, че е тръгнала по веригата и е преиздала заглавия на всичките си любими игри в класическата World of Warcraft, което доведе до това, което сега е преиздаването на The Wrath of the Lich King, Warcraft Reforged, което беше объркана катастрофа, и накрая Diablo 2 Resurrected. Те знаеха, че пускането на тези игри ще им донесе стотици милиони долари и ще им даде повече време да се опитат да разработят нещо ново, което феновете отново да обикнат. Но отново и отново не успяваха да спазят това обещание и винаги се оказваха недостатъчно ефективни. С новия ден и епоха на монетизация на Blizzard, в които те изтискват всичко, което могат да вземат, това най-накрая взе своето. Класическата ера на World of Warcraft, в която имаше пропуски за пакети с разширения, подсилване на героите, а сега и нов WoW токен за всички разширения, където буквално можеш да си купиш злато с пари от реалния живот. Overwatch 2 е копия на Overwatch 1 с крещяща монетизация и неизпълнени обещания за ново съдържание и история, които така и не се появиха на бял свят. Warcraft Reforged е рескин с още повече нарушени обещания. На този етап изглежда така, сякаш компанията продължава да взима грешни решения, основани на алчност, и просто се възползва от базата си от играчи във всяка игра, която някога е разработвала. Ние нямахме избор. Единственото нещо, което можем да направим сега, е да се надяваме, че Diablo 4 няма да последва този тъжен и изтъркан модел, а за много други хора, включително и за мен, това ще бъде последния шанс на Blizzard да поправи това, което е предадена и разрушена връзка между нас и това, което някога беше една магическа компания. Остава само надеждата. So stop holding out hope that Blizzard is going to come back. Everyone who founded Blizzard, all the principles that Blizzard was founded on, are dead. They've been desecrated. Let Blizzard go. That's my main message, is let Blizzard go. Appreciate what was created back when it was done. Stop holding out hope that it's going to come back, because it's not. През август Blizzard обяви своя алфа тест на Diablo 4, в който участваха приятели и роднини на служители на Blizzard. Джейсън Шрер, репортер на Bloomberg, заявява в Twitter: A bunch of people are playing an early build of Diablo 4 right now thanks to a friends and family alpha test. Тези играчи са под NDA, но чувам предимно положителни отзиви. Шрер също така отбеляза, че в алфа билда няма микротранзакции, така че играчите няма да имат голяма представа какво да очакват от монетизацията. Въпреки че Blizzard вече потвърди, че малките покупки в Diablo 4 ще бъдат само козметични, освен по-големите разширения на историята, месеци по-късно, през октомври тази година, ще излязат поканите за бета версията на Diablo 4 Endgame и плейтестът ще започне официално.
Самият плейтест даде на щастливците възможност да се изправят срещу Лилит в светилището след кампанията и да изпробват ендгейм режимите и инстанциите на Diablo 4. Това включваше системата Whispers of the Dead, прогресивно усложняващите се подземия Nightmare, регионалните Hell Tides, PvP Fields of Hatred и системата за прогресия Paragon Board. Това беше единственият тест за крайната игра, който те организираха преди пускането на играта, като имаха достатъчно време да направят промени, а това ще бъде важно и ще бъде голяма тема за разговор по-късно. Няколко месеца след това в Washington Post излиза мащабна статия, в която се посочва, че разработчиците на Diablo 4 работят извънредно, за да спазят крайния срок за пускане на играта, като това включва и собствените им служители, които заявяват: има лошо управление и обезпокоителни промени в сценариите, които могат да допринесат за забавянето. Това е процес, който е белязан от лошо управление и служители, на които се обещават привилегии за работа до късно вечер и през уикендите извън редовното работно време, но служителите заявяват, че това са просто незначителни привилегии, като например ваучер, ако работят повече от 10 часа на ден. Те описват нарастващо чувство на неудовлетвореност и злоба сред служителите, тъй като понасят постоянна смяна на ръководството и че екипът на Diablo губи таланти повече от година, тъй като служителите търсят по-конкурентни заплати и по-добри условия на труд другаде. Главният изпълнителен директор на Activision Blizzard Боби Котик обясни спада в цената на акциите на компанията с забавянето на игрите Diablo 4 и Overwatch 2, а не с продължаващото съдебно дело за сексуален тормоз, заведено срещу компанията през юли тази година. Той цитира: мисля, че това, което се отрази на цената на акциите повече от разследването за сексуален тормоз, е отлагането на датите за пускане на Overwatch 2 и Diablo 4. Коментарите му разочароваха някои от разработчиците на компанията, които смятаха, че той ги обвинява несправедливо, заявявайки: почувствахме се много силно, сякаш той просто ни прегази с автобус отгоре ни. Както можете да видите, отношенията и химията в компанията изглежда започнаха да се разпадат. Запознато с висшето ръководство, намира акциите за постигнати резултати за ненужни и дори разрушителни, като твърди, че те стимулират ръководството да съкращава разходите, да прави компромиси и да доставя продукти, които не са готови за пускане на пазара, вместо да прави това, което е най-добро за създаването на дългосрочна стойност. Служителите заявяват, че просто са отивали на работа всеки ден и са се ядосвали, било защото инструментите са били бавни, било защото просто не са харесвали толкова много играта. Те също така заявяват, че не само служителите са напуснали. Това са били много хора с институционални познания и десетилетия опит, оставяйки съвсем нови служители и разработчици, привлечени от другаде, за да запълнят местата. Необявената вътрешна дата на излизане на Diablo 4 премина от годината на играта към декември на годината. След това бе отложена още повече, за април на годината и накрая за юни на годината. Бивш служител заяви: стигнахме до момента, в който те не желаят повече да отлагат играта. Така че всички ние просто трябва да се съобразим и да разберем колко сме готови да си навредим, за да сме сигурни, че играта ще бъде пусната в достатъчно добро състояние, за да помогне на Diablo 4 да премине финалната линия. Activision Blizzard привлича ветерани от индустрията като Род Фъргюсън. Род провеждаше ежеседмични срещи в Zoom, известни като Rodcasts, по време на които разказваше за знаменитостите, които е срещнал, и за филмите, които харесва. Служителите смятат, че всъщност от тези дискусии не се е получило много, като заявяват: за мен той излезе малко като гонещ клатушкане за това откъде е дошъл, като Gears of War. Всички си мислехме, че той ще дойде и ще поправи играта. И когато нищо не се случи, тогава започнахте да виждате това огромно текучество. Компанията Blizzard Entertainment, която някога беше толкова отдадена на качеството и пускането на най-добрия продукт, на който е способна, в момента бърза да пусне Diablo 4 в достатъчно добро състояние, с служители и членове на екипа, които не се разбират, и лидери, които не се грижат добре за членовете на екипа си. Всичко това вътре в среда, която е замърсена с алчност и цифри повече от всичко друго. Спускането на пазара само след няколко месеца Diablo 4 изглежда мрачно. През февруари разработчиците официално пуснаха видеото Inside the World of Sanctuary, в което много разработчици говориха за художествената насока, околната среда, чудовищата, иновациите в геймплея и изграждането на света. Те дадоха обещания и заявиха, че искат да върнат играта към Diablo 2.
We wanted to bring Diablo 4 artistically more back towards like Diablo 2, the much darker style. And they also emphasize non-repetitive gameplay features. So you never feel like you're always doing the same thing. The pacing is always a little bit different. На 1 март те пуснаха видеоклип, показващ геймплей трейлър за ранния достъп до бета, версията на Diablo 4, като обявиха, че можете да играете играта на 1 март, ако предварително закупите Digital Deluxe или Ultimate Edition на играта. Ultimate Edition ви дава предимството да играете до 4 дни по-рано от всички останали. Ускорено отключване на сезонни пропуски за битки, маунтинги, козметика, емоти и дори награди за други игри на Blizzard като World of Warcraft, Diablo Immortal и Diablo 2. Към този момент е много добре известно, че Diablo 4 щеше да има боен пропуск, който щеше да бъде само козметичен, а голямата награда за закупуването на този набор от допълнения беше малък тласък чрез бойния пропуск. Важно е да се отбележи, че бойния пропуск не беше наличен до пускането на първия сезон, което се случи едва месец и половина след старта на играта. Настъпи уикенда на Early Access за Diablo 4 и играта беше в ръцете на публиката, което ви позволи да достигнете до X-сте ниво. Този уикенд беше достъпен само за играчи, които са поръчали предварително Digital Deluxe Edition и можехте да играете като варварин, рок или магиосник. Той ви позволява да преминете през пролога на Diablo 4 само в една зона. И това е Fractured Peaks. Отново няма възможност за тестване в края на играта. Първоначално сървърите бяха измъчвани от ужасяващи опашки и кодове за грешки. Простото обяснение е, че има повтарящ се цикъл, при който играчите седят на опашка, която понякога продължава повече от час. Най-накрая влизат в играта, за да бъдат прекъснати и върнати на още по-дълга опашка след около 5 до 10 минути игра. Това продължи през по-голямата част от нощта, докато Blizzard не пусна кръпка, която привидно отстрани проблема. Това разгневи много хора, тъй като те са похарчили допълнителни пари, за да играят през този уикенд в Early Access и започна да повдига вежди в общността. Като цяло обаче от гледна точка на геймплея хората бяха сравнително доволни от Diablo 4 като игра до момента, но разбира се имаше и притеснения и имаше няколко, които особено се откроиха в общността и като кинжал покрит с отрова, проблеми, които сякаш никога не изчезваха. Някои от тях включват това, че в Diablo 4 няма нищо, което да предефинира какво може да бъде ARPG. Досадни грайндове, които сте принудени да правите и които дори не са забавни от първия път, включително Renown, Altars of Lilith, Waypoints, и вместо това да са забавни предизвикателства, беше просто търсене в Google, за да намериш местоположението и да тичаш наоколо и да ги събереш всичките. Потребителският интерфейс навсякъде се нуждаеше от работа. Принуждаването да играеш онлайн и липсата на офлайн режим притесняваше играчите за стабилността на сървърите и се усещаше, че Diablo 4 не е създадена със същото сърце, с което бяха създадени Diablo 1 и 2. Те не знаеха, че всичко се влошава още повече. Открития бета уикенд пристигна, позволявайки на всички открито да играят играта. И всички 5 класа до ниво 25. Веднага играчите забелязват разликата в силата на друида и некроманта и стигат до извода, че класове като варварина и друида изостават значително по отношение на скоростта на убиване, за разлика от останалите класове, които се изравняват. 17 damage. Балансът е толкова лош за друида, че се създават мемове. И класа е само за посмешище. Играчите смятат, че в играта липсват ключови функции, като например раздела за скъпоценни камъни, зареждане на уменията, повече място за съхранение на банката, филтри за инвентара и повече функции за качество на живот, които са широко разпространени в игрите. Между проблемите с ранния достъп и по отворените бета уикенди, играчите започват да вярват, че играта е слабо разработена и има много фини настройки, които трябва да се направят. Освен това, базовата игра на бойните анимации и историята за сега изглежда достатъчно добра. След уикендите на отворената бета версия, официалният екип на Diablo пуска видеоклип за актуализация за разработчици Into the End Game, в който се разказва за всичко, което играта може да предложи след като достигнете края на играта, а разработчиците дават невероятно смели обещания, които за съжаление така и не са изпълнени. Brand new activities that provide meaningful progression no matter their playstyle. There's going to never be an absence of something. Paragon Wars place will allow you to have a lot more depth, a lot more customization, many more options as you go. There's over 120 dungeons to play through and find,
in Diablo 4, and any one of them can become a nightmare dungeon. По-късно разбрахме, че това просто не е вярно, тъй като има само около 20 кошмарни подземия, които се редуват в един момент, което ви принуждава да правите едни и същи отново и отново. Няколко дни по-късно, екипът на Diablo 4 обяви, че прави значителни промени в класовете на героите, дизайна на подземията, промените в потребителския интерфейс и други. Това оставя хората много развълнувани, че разработчиците се вслушват в отзивите на играчите и се радват на бъдещето. През последните няколко месеца преди старта, разработчиците на Diablo 4 ни уверяват, че се връщат към корените на Diablo 2. Well, the initial direction was Diablo 2. The fantasy of a dark, gothic medieval world. Darker and grittier, and Diablo 2 was kind of the inspiration. We wanted to bring Diablo 4 artistically more back towards like Diablo 2. Чували ли сте тази история преди? Дали това е нещо, което Blizzard прави за пореден път, за да ни погаделичка носталгията? Дали историята ще се повтори както стана с Warcraft Reforged, Overwatch и World of Warcraft Classic? Единственото, което ни остава, е да се надяваме, че думите им са верни и да чакаме деня на пускането на играта. Преди да се усетите, интернет е абсолютно затрупан с маркетинг на Diablo 4. Независимо дали става дума за сътрудничеството с KFC, непрекъснатите промоции на Megan Fox, вечерите преди старта с големи имена в гейминг индустрията, картината на катедралата Diablo 4 във Франция, песента на Halsey Diablo 4 и дори трейлър на живо за старта. Те обявиха и състезанието за повишаване на нивото на Diablo 4 Hardcore, в което първите 1000 потребители, достигнали 100-то ниво в Hardcore, ще могат да получат право да гравират своя боен етикет върху физическа статуя на Лилит в кампуса на Blizzard. Blizzard не задържа нищо в желанието си да привлече всички погледи на света към Diablo 4 и знаеше, че този старт ще бъде голям за тях. Тя или щеше да направи велика отново, или щеше да разбие компанията, която щеше да продължи напред, и те бяха готови да покажат на света какво имат в Diablo 4. Поне така си мислехме ние. На 1 юни 23 година най-накрая дойде стартът на Diablo 4 за ранен достъп. Няма голямо значение колко невероятна е да е една игра и дори колко добре е приета. Акционерите, изпълнителните директори и счетоводителите искат да знаят колко добре се продава една игра. Те разкриха, че само за 5 дни продажбите на Diablo 4 са надхвърлили приходи от $666 милиона, като се изчисляват почти 10 милиона продадени копия на играта, без да включваме допълнителните микротранзакции, които са толкова силно видими в играта. В очите на корпорацията Diablo 4 процъфтяваше и това не беше нищо друго, освен грандиозен успех. Тя официално стана най-бързо продаваната игра на Blizzard за всички времена. Така че Activision Blizzard се върна на върха, нали? Това твърдение не би могло да бъде по-невярно. Малко след пускането на пазара, интернет беше залят с отзиви за Diablo 4. Като ранната игра беше сравнително добра от гледна точка на геймплея, но бързо се разсея, когато хората се насочиха към края на играта, защото истината е, че в Diablo 4 нямаше никакви иновации и нищо истински креативно към ARPG жанра, а Blizzard просто не поемаше никакви рискове. Дървото на шепота е същото като наградите от Diablo 3. Запазиха същите общи хазартни системи. Paragon Boards са просто откраднато съдържание от Path of Exile и Vulcan, Nightmare Dungeons са просто рифтове от Diablo 3. Новото ниво със свободен избор е същото като Adventure Mode от Diablo 3. Нищо тук не беше съвсем ново или иновативно. Беше едно и също повторно използвано и рециклирано съдържание. И феновете, просто те се оттекчиха от него в рамките на няколко седмици. Най-честата грешка, която виждаме от игрите с липса на присъствие в края на играта, е, че те правят грайнда до максималното ниво по-дълъг, за да им даде време да измислят нещо ново. И какво направиха Blizzard? Точно това. Един по един те минаваха през всички игри и нерфираха фермите в подземията, за да позволят на всеки да вдигне нивото си твърде бързо от определени подземия. И когато това не беше достатъчно, те напълно нерферираха плътността на елитните мобове в цялата област. Един от най-забавните аспекти на играта, вместо да подсилят невзрачните подземия, които бяха скучни и бавни, те изнервиха забавните. Продължиха да правят това с почти всичко в играта и занапред. Разнообразието на билдовете беше същият резултат. Във всички класове можеше да се види ясно очертан модел в хората, които използват едни и същи билдове отново и отново. Вместо да подобрят слабите способности
за да ги приведат в съответствие с силните. Те просто намалиха способностите, които се представяха твърде добре, което направи всичко скучно, а с цената на рекостта и липсата на система за зареждане на уменията или двойна специализация в играта, беше твърде рисковано постоянно да се тестват и теоретизират нови билдове. Беше твърде досадно да респектираш стотици парагонни точки ръчно една по една, а и бе направо прекалено скъпо. Необходимостта да се шлифоват безброй легендарни аспекти, уникати и перфектни афиксни хвърляния за всяка част от екипировката отнемаше твърде много време. По това време играчите достигнаха над 65-то ниво и темпото на достигане на нивото драстично се забави, а също и вълнението от добрите награди за плячка. So the problem with Diablo 4 is that after you spend about 80 hours into the game, all of the gear upgrades that you can get are so minimal, there's nothing else to do. Така времето, необходимо за достигане на ниво, се увеличи значително, а наградите и целта за достигане на ниво станаха много по-малки. Сега за всички е много ясно, че Diablo 4 няма ендгейм и че е силно натоварена отпред. Незначителното тестване на ендгейма, смесено с постоянната смяна на екипите за разработка и голямата липса на опит в професионализма на работното място, най-накрая започна да взема своето. През това време кешшопът в играта се наводнява с налични за закупуване скинове и козметични опции. Дори имаше случаи, в които козметичната броня, закупена с истински пари, беше бъгната и дори не се появяваше на героя ви. Драмата с хардкор играчите е на най-високо ниво, като играчите постоянно умират заради нестабилност на сървъра, прекъсване на връзката и неща, които са напълно извън техния контрол поради бъгове и лоша оптимизация на играта. Още по-лошото е, че за да потвърдите мястото си на победител в надпреварата, трябваше да напишете в Twitter акаунта на Diablo #Diablo4, пълната си бойна мрежа и боен так и накрая снимка, доказваща, че сте достигнали 100-то ниво. Аматьорската средношколска система за потвърждаване на толкова важно предизвикателство, в което участват стотици хиляди хора, в крайна сметка се оказва огромна грешка и те допускат грешки, обявявайки грешните победители. Това показва сериозна липса на усилия и грижи в многомилиардна компания и за пореден път аматьори или съвсем нови разработчици правят огромни грешки. Бързалят се и правят нещата просто достатъчно добре за пореден път. Имаше дори няколко уебсайта, които проследяваха напредъка на хардкор героите, като разполагаха с нулев бюджет, така че със сигурност Blizzard можеха да го направят сами. Стана твърде трудно да се управлява съхранението в една пълноценна ARPG игра с плячка, между скъпоценните камъни, легендарните и аспектите, редките предмети, уникатите. Инвентарът бързо се наводни в рамките на няколко минути след смилането на една единствена тъмница, а играчите поискаха повече място за другите си герои. Когато Blizzard най-накрая отговориха повече от месец по-късно, те заявиха, че не могат да добавят повече, защото това създава много натоварване на памета. Когато видите друг играч в играта, зареждате него и целият му тайник, изпълнен с всичките му предмети. Неща като таб за скъпоценни камъни, класация, табове за скривалища, филтри за плячка, зареждане на способности. Всичко това беше обявено за добавяне в бъдещи разширения, понякога чак след 6 месеца до 1 година. Един месец след пускането на играта, те организираха живо предаване на разработчиците, в което донесоха на всички нас някои важни актуализации, за да се опитат да успокоят общността. В началото на предаването те ни предоставиха 30-минутен сегмент за новия им клас Diablo Immortal Blood Knight и цялата история зад мобилната игра в момента. Те също така най-накрая показаха монетизацията на бойния пропуск и сезонните благословии, които са въведени, за да ни помогнат бързо и по-ефективно да набираме материали за изработка, злато и точки опит. Това е във връзка с това, че ни се налага да създаваме изцяло нови герои в рамките на сезонните царства. И вярвате или не, но и те се оказаха напълно неуспешни. Когато изразходвахте тлееща пепел, за да увеличите количеството злато или материали, които щяхте да спечелите, имаше бъг, който увеличаваше и разходите за всичко с точно същите проценти, така че това се превърна само в илюзия за избор, а за да се здобиете дори с цялата си тлееща пепел, всъщност трябваше да достигнете максимално ниво, за да се здобиете с всички тях, оставяйки ви система, която е само счупена и противоречива. Само половината от реномето ви се пренасяше
а половината от чисто новото съдържание и промените в класовете в първия сезон бяха заключени за сезонните царства и бяха забранени във вечните царства. Това означава, че ако искахте всички тези чисто нови промени и актуализации, трябваше да започнете всичко от начало и да създадете изцяло нов герой. След това бяхте принудени да преминете към сезонните реалности и играчите бързо бяха залети с допълнителна монетизация. Те дори по стечение на обстоятелствата направиха бутона за платен ускорен пропуск за битка най-голямата икона в светещо червено на началната страница. Също така по стечение на обстоятелствата не добавиха бутон за потвърждение. Така че, ако случайно го щракнете, ще похарчите парите си без никакво предупреждение. През първия сезон дори се появиха бъгове, при които хората имаха възможност да търгуват с стотици милиони злато, легендарни и дори уникални предмети между вечните и сезонните царства, което напълно унищожи трудно спечеления прогрес на играчите. До този момент играчите бяха на предела на възможностите си, резултатите в Metacritic рязко спаднаха, а населението бавно намаля до нула в рамките на една седмица след стартирането на първия сезон и с последния пирон в ковчега Larian Studios пусна Baldur's Gate 3 на 3 август 2023 година. Играта с лекота се превърна в първенец на класацията за игра на годината и измести Diablo 4. Играта имаше по-дълга преиграваемост, без крещящо монетизиране, добри разработчици, по-добри RPG аспекти, иновативен дизайн с стабилни сървъри и истински създател на персонажи, както и геймплейни секции със свобода на избора по време на цялата ви игра. С повечето от тези неща Blizzard се гордееше, но тези дни вече са минало. Играта, която само допреди няколко месеца имаше население от почти 7 милиона едновременно активни играчи, вече е загубила повече от 99% от общото си население и с всеки изминал ден се свива все повече. И така, каква е точната причина за провала на Diablo 4? Дали това беше постоянната смяна на екипите за разработка преди деня на пускането, загубата на ключови фигури в компанията поради обвинения и напускания, разработчиците, които не харесват играта, която създават, и нарасналата злоба между лидерите и членовете на екипа на компанията, дали постоянните забавяния, микротранзакциите, които се налагат на играчите, или просто фактът, че Blizzard напълно е изгубила връзката си и ерата на този някогашен крал на кралете вече е приключила, никой не знае точно, но едно е сигурно. Никоя игра в историята не е имала почти 7 милиона едновременно активни играчи по едно и също време и в рамките на няколко месеца да бъде сведена до по-малко от 4000 активни играчи през целия ден. 99% загуба на брой играчи. Ето защо Diablo 4 е най-голямото разочарование в история на игрите. Надяваме се, че в началото на 2024 година те ще могат да внесат много подобрения в играта и може би да обърнат сценария на цялата тази ситуация. Може би ще имаме солидна RPG игра. Но не забравяйте, че новия Path of Exile е на път и може да се окаже, че вече е твърде късно. Играли ли сте Diablo 4? Какви са вашите мисли и усещания? Коя според вас е най-голямата грешка, която са допуснали? Споделете с мен в раздела за коментари по-долу. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да го харесате и се абонирайте за канала, оставете коментар, споделете видеото. Казвам се JJ и ще се видим в следващото видео.